банковата си сметка. Това е Марк Закърбърг, който обяви един много интересен аксесуар, който според мен ще предизвика вниманието на всички ни, най-малкото защото щогоде можем да си го позволим. Знаете, че секторът с виртуалните очила се развива много бурно през последните години, но повечето хедсетове са доста скъпи. Сега от Meta обаче пускат на пазара, даже в щатите тези дни ще излезе, не знам в България кога ще бъде достъпен, а сет виртуални очила за $300 на принципа на Google Glass, които обаче ще имат много приятни подобрения, особено за инфлуенсърите, хората, които обичат да прекарат времето в социални мрежи, защото вече не просто можеш да правиш снимка с очилата си, ами можеш да стримваш това, което ти виждаш, да кажем си на концерт и вместо да си е така с телефона си през цялото време, вече можеш да правиш някакви други неща с ръцете си и да наблюдаваш концерта през очилата и по този начин и зрителите да станат съпричастни на това, което се случва. Има също много интересни подобрения. Ето, виждате на първата снимка, вече очилата могат да ви кажат кой е архитектурният обект пред вас, да почнат да ви говорят за него. На втората пък виждаме една табела на чужд език, очилата могат да ви преведат текста. Примерно сте в ресторант, не знаете какво е менюто и за да не си поръчате нещо, което не искате, очилата ви го превеждат. А също така можете да застанете пред мивката, която тече. Очилата по някакъв начин разбират, че има проблем с мивката, намират най-приятното. Много хубави, бе, Криси. Те всичко правят тия очила. Сбъркала си очилата, да ти кажа. Направо. Да ви изпратят подходящо видео, с което да ремонтирате мивката. Всичко хубаво, обаче... Или поне номер на водопроводча. Да, но на мен ми е болно, че съвременният свят става много удобен, много комфортен, особено за глупавите хора, които ги мързи да си мръднат пръста, защото ти вече нямаш никакъв стимул да трупаш знания и интелект в този свят. Това е страшно. Да, това е абсолютно вярно, защото ти няма да имаш стремеж да научиш чужд език, ти няма да имаш стремеж да прочетеш нещо, очаквайки, че очилата ще ти кажат. Но ме интересува, някой може ли да шпионира ти какво правиш с тия очила? Не, брат, примерно, тръгва някой, тръгва тук Дарко и Руби с очила. И Ромина може да проследи неговото движение, какво той прави, къде ходи. Тук ме заинтригува. Може ли такова нещо да стане шпионско? И как, според мене, може? Ами това го има в телефоните, ако щеш, бе. Ти съмняваш. Как си, Боб? Ми тук съм с един приятел на кафе и аз си сложи очилата за малко. Всяка технология може да се хакне. Къде е приятеля, къде е кафето? Да, това може и с телефона да го направиш. Много дълга косата на приятеля. Да снимай да видя с кой приятел си. Аз съм изумена, че са толкова ефтини при положение, че правят толкова чудеса. Защото правят всичко на практика. Общо взето един телефон върши същата работа. Ми да, ама някак си по-удобно. Не, вярно, трябва да работиш с него, да натискаш. В случая стоиш и то виртуалният асистент, чрез изкуствен интелект, директно ти си посетиш. А защо, Жора, казваш, че няма да имаш желание да учиш? Защото като отидеш някъде и като ти каже какво виждаш в момента, някаква кратка информация, ти пак поемаш... Ема ти ако чакаш само някой да ти излива, ти нямаш натрупано знание. Ето сега питам аз. Знаете ли вие кога се е появило първото човешко същество? Като нямате очила сега. Според кого? Според учените. Според Дарвин. Според учените, американски и британски археолози. Направиха голямо откритие 2021 година и то много се коментираш. Не, както и да е. Наистина човек и хората въобще си задават много често въпроса от кога сме на тази земя, защо сме на тази земя, какъв е смисъл. Важни са тези отговори, тъй като това от кога човек е на земята влияе на много научни сфери. Та сега, през 2021 година, точно британски-американски археолози направиха едни проучвания и така заявиха, лансираха хипотезата, че първите отпечатъци на човешко същество са отпреди 121 000–123 000 години. Което така внесе известен смут в научните среди, защото те смятаха, една част от учените, че от по-скоро време се е появило първото човешко същество. Така, сега обаче са направена сложна радиоактивна датировка, не мога да вляза в детайли и да кажа как точно тя е направена, но този факт е установен, потвърден, публикуван в авторитетното научно списание Nature. Т.е. от тогава е човешкото същество. Наистина, защо е важно? Защото ти проследяваш как върви цивилизацията, как се развива, през какви етапи минава и как стига до изкуствения интелект, който постепенно ще иземе нашите функции. Така че е важно от кога до кога. Много грозни пръсти имат. Да, между другото, наистина отпечатъка е на крак. Разбира се, боси. Дали са пет пръстите? Нямаше уточнение дали са пет или шест. Той сега има хора с шест пръста. Но
Това е положението. А някъде около Скопия ли се намерени? А, Нью-Мексико. Извинявайте, не казах къде. Много важно е да се играе какво си има предвид под човек. Защото, човешко същество. Същество е едно, защото някои хора като дойдат и му кажат, брат, че ти не си човек. И сега върви доказва, че той е човек. И сега, ако този не човек се е появил още тогава и са го били за първия човек... Майко, ти говориш за... Матко, как ти си? Ако гледаме Дарко, човек сутря се е появил къде преди стотина години. Най-много. Това е развитие. Това е развитие. Че дойдете на моите и вие. За Игри на волята ще си говорим сега, веднага след рекламата. Не просто ще си говорим нещо ново, нещо интересно. Ще го видите след мен. Аз нямам никаква воля и не мога да се спра да показвам колко те харесвам. Не мога. Към края човешката.